След като партиите пренаредиха фигурите си за вота, част от офицерите останаха извън играта. Причините са различни. От една страна това е свързано с заявките на много от партиите, че ще проветряват редиците си, не само в парламента, че трябва да се смени включително и политическия елит. Обаче пък от друга страна, освен липсващите имена, има и знакови завръщания в някои от листите. По-скоро го виждам като знак за желание за изчистване на образ, на имидж. Новите лица са привлекателни за избирателите, а пък старите лица по-скоро действат като товар върху техния публичен образ. На нови фигури залагат почти всички. Някои познати офицери остават значими, макар и извън шахматната дъска. Пеевски извън ДПС, това е политическата партенка на тези избори. Вярното обаче е, че има един нов Пеевски, по-малко дразнещ, ако щете и като външност, по-отслабнал с 50 на килограма. Няма да го виждате, но той ще ви вижда, ако искате така да звучи. Това е стратегически ход на ДПС, който ги отваря към възможности за коалиране в много посоки. Това за български политически живот, говорим за господин Пеевски, беше една неприемлива фигура за много партии. Други промени са свързани с вътрешнополитически битки. Това, че определени знакови стари лица отсъстват, също не е изненада, а по-скоро някакъв опит за консолидация на партията в нейния нов облик. Стратегията за замяна на фигури има една цел, независимо от цвета на играчите. Водещето е мисълта им за логични и нелогични групирания около формирането на следващото правителство. Ако щете и имената на бъдещите министри. Има една схема и това е на ключови места. Водачески, втори и трети, разбира се, на много места при големите партии, даже в някои региони и до пето-шесто място, да се слагат лоялни, верни партийни кадри, които в парламента ще изпълняват волята и на парламентарната група, и на ръководството на партията, и на лидера на партията. А кой кого ще матира и с какви ходове ще стане ясно на 4 април?